Мечтател, майка на 3 прекрасни млади госпожици, момиче запретнало ръкави. Това е Олга от Савияна Каса в едно изречение. Олга, първо много ти благодаря, че прие да си наш първ гост и всъщност ние сме на гости при теб. Разкажи ни малко повече за теб и за мечтата ти преди да стане тази красива на допир реалност. Благодаря и аз за поканата. За мен е огромно удоволствие и бих искала така с моето гостуване при вас, ако мога да вдъхновя и други млади хора да подхванат своята мечта и да я превърнат в реалност. Привет на всички от шоурума на Савияна Каса. Цялото семейство е в сбор и помага. Мога да кажа с ръка на сърце, че в Савияна Каса имаме супер, мега висок стандарт за качество. Отново съм в Турция. Момичета ме изпратиха с ето такива списъци с неща, които да напазарувам. Олга от Савияна Каса е българка, родена и израснала между Украйна и Молдова. Защо? Защото аз съм от семейство бесарабски българи. Ние сме 6 поколения българи, които живеят на тези земи, препредават традициите, езика и ръчните занаяти. Нещо, с което аз съм отгледана, откърмена като малка. 5-годишна възраст си спомням как не съм играла с момичетата навън толкова, колкото съм чепкала вълна с баба ми, бродирала съм на ръка, учила съм се да шия от майка ми, на която това е професия, и съм подготвила зестра, защото това е било задължително в нашето семейство. Така че, независимо от това какъв професионален път предприех в началото преди да преобърна Савияна Каса в моето начинание, бях предопределена, може би, да се занимавам с текстил и с красоти, които внасям в домовете на хората. Здравейте хора, аз съм тук в страхотен склад за платове. Показвам ви как мина един мой работен ден. Погледнете за какво става въпрос. 3 етажа, всичко пълно с това. Така се появяват колекциите в Савияна Каса. Как намираш баланс между личния и професионалния живот? Ние в предварителния разговор така обсъдихме и аз мислех, че моето ежедневие е супер натоварено, но твоето направо ми се стори невъзможно. 24 часа стигат ли ти? Искам ми се да се повече. Истината е, че мисля, че не се справям. Не се справям и през цялото време се чувствам като провалила се майка, или когато инвестирам повече време с прекарване с децата и грижа за дома, мисля, че се провалям тук. Който си мисля, че може да успее на всички фронтове, дълбоко се лъжи или си казва истините, които иска да чуе, за да си преспи вината. Но начинът, който аз намерих и се споразумях със себе си, е да си кажа, че което място има нужда по-голяма от мен в момента, на него ще му дам повече сили и енергия, и когато този етап премине, след това ще предоговарям със себе си. Имаше един много дълъг период, в момента излизам от него, в който цялата ми енергия беше тук. 80% от активното време в денонощието, независимо дали съм тук на място или съм вкъщи в семейството си, аз бях с цялата глава тук и върших междувременно някакви неща на компютъра, на телефона. В момента излизам, защото започвам лека по лека да делегирам, и това е най-сладкото в собствения бизнес, когато си позволиш да делегираш и започнеш да го правиш. В момента пускам за бродерия едно от най-поръчваните ни изделия в онлайн магазина. Това е бебешки комплект за подарък. Това е машина за бродерия, която беше най-голямата първа инвестиция в бизнеса и е била най-добрата ни инвестиция до момента. Аз работя с нея предимно, обучила съм вече и колежка, която работи с тази машина, и искам сега да ви покажа как се случва тази магия. Хайде! Бродерията ни е готова, обаче работата ни още не е приключила. Трябва да изчистим от остатъците от желето. Това е специален филм, който слагаме на мъхистата материя, за да не потъва иглата и контура на буквичките да излезе абсолютно отчетлив. Махаме рамката и сега ето така с такава пинцета почистваме едно по едно. И сега ще покажем какво представлява готовото изделие.
Готови сме. Слагаме картичка и инструкция за употреба, която препоръчваме всички клиенти да прочитат преди да използват изделията и да ги перат. Слагаме в текстилна турбичка и сме готови. Кажи ми малко повече за твоите финансови стимули. Всъщност, кога идва печалбата или ти веднага по-скоро трябва да я реинвестираш? Истината е, че на доста дълъг период от времето абсолютно цялата печалба я реинвестирах. Аз започнах с много малък стартов капитал. Капитала беше 10 000 лева. Това беше сума, която определих, че дори нищо да не се получи, съм готова да я загубя. След това, когато стартирах бизнеса, всъщност започна пандемията и изкарахме немалко пари с ушиване и продажба на маски. Това бяха първите продукти, които добавих още малко към капитала и за тези пари купих първите платове, с които започнах. И оттам нататък само реинвестиране. Реинвестиране, истината е, че аз като управител започвам да си плащам заплата едва тази година май месец. Ето, ние идваме да отбележим този момент. Така че от колкото е 5 месеца, откакто си плащам заплата и се чувствам много горда със себе си. В момента в колекцията на Савияни Каса присъстват почти всички платове без един, който може би ще добавим след Нова година. Ние работим с платове с памучен състав, имаме и 100% лен, имаме вече и куприна. Начинът, по който ги избирам, е по класове плат. От най-хубавото имаме както в достъпната ценова категория, така и в премиум сегмента. Направили сме така, че да има платове и по средата. Така че задоволяваме пазара от всичките страни. От към изработка, независимо от това с какъв плат работим, ние правим премиум изработка до последното шефче. В нашата професия, ако няма желание и усет за красивото, просто не става. Колко има един процес от плата, докато влезне тук и докато стигне до клиента? След като дойде плата, теста е първото, което правим. Тестваме плата, перем на определените градуси, за да може, след което от инструкцията да се спазват, за да може да издържи по-дълго време дадения артикул. След което на база свиваемостта, която получаваме, определяме параметрите за кроене, кроим и след това се шие. Ние вече сме избрали модела преди самото пране, как ще го съчетаем, съчетанието по-скоро. И след това е изработката, бродерията е последна. Опаковаме и отива при клиента, за да бъде щастлив с красотата, която сме създали. Какво най-много те мотивира в работата? Това, че искат и твоето мнение. В смисъл, допитват се до твоето мнение. Има ли грешки, които допусна в началото, за които сега съжаляваш? Аз не съм работила в друго производство преди да започна този бизнес и някои от нещата ги научавам с горчив опит. Почти навсякъде ти заставаш и с лицето си. Кои са първо най-водещите платформи според теб? Инстаграм, Фейсбук, ТикТок? Аз започнах с TikTok, защото в онези времена той още не беше толкова пренаселен от създатели на интересно съдържание и моето съдържание много се разграничаваше, защото аз разказвах чрез истории как създавам нещо, което обичам и показвах цялата кухня. А хората обичат да надничат в кухнята. Катерим се по купчини и избираме. Така се появяват колекциите Савияни Каса. След това преминахме към Инстаграм и пренасочихме част от аудиторията в Инстаграм и в момента мога да твърдя, че Инстаграм е по-водещата платформа. Ето тук е селекцията от всичките платове, с които работим в момента. От памук Рамфорс, който най-вече използваме за детските комплектчета, защото там има най-голямо разнообразие от десени, които подбираме за всяка колекция. Имаме и памук Перкал. Това е пак с Рамфорс плетка, но е един клас по-висок плат, който най-вече се използва в чужбина и наши клиенти, които пътуват, обикалят или са живяли в САЩ, в Англия или в Австралия, Канада, идват и питат специфично за него и много се изненадват, когато намират в България перкал памук. Имаме сатениран памук, египетски сатениран памук, мако сатен. Това е 100% лен
И вече имаме и Куприна. Как си представяш Савяни Каси след 5 години? 5 пъти по-голям производствен екип с онлайн присъствие на руски, на английски. Нали, това са два различни канала и с представители на Савяни Каса в Русия, Казахстан, Франция и Германия. Щях да те питам, има ли някой плат, който ти си мислиш, ето го, това нашия бестселър за този сезон, всъщност да се отказва нещо съвсем различно, което се търси повече от потребителите? Абсолютно вярно е това. Обикновено налучквам, но има някои десени, които абсолютно ме изненадат. Както дините, ние предлагаме десен с дини 3 поредни години и 3 поредни години са различни десени дини и те се изкупват още преди да започне летния сезон, преди да започне пролетта, както стана миналата година и това мен супер много ме изненадва. Има пък други десени, които аз съм абсолютно сигурна, че те ще се продадат на момента, обаче не се харесва толкова много. Ти помниш ли първата си поръчка? Да, помним си. Аз бях на една конференция, където имах възможност да представя мострите на първите изделия и една дама от Чехия си поръча комплект. Аз бях толкова щастлива и подскачах и всъщност първата поръчка беше изпратена в Чехия. Ога, какъв съвет би дала на всички, които обмислят сега да стартират своя малък бизнес? Започнете от нещо, което обичате да правите и имате някакви познания в това, за да може да сте наясно какво правите и след това да обучите първите си служители. Без никакви знания е по-трудно да се започне. Второ, start small. Това е съвет, който моите бизнес консултанти ми даваха в продължение на първите 2 години и аз старателно се съпротивлявах. Аз исках да стартирам като голяма фирма, като известен бранд, така да изглеждам и цялата ми енергия беше насочена към това да изглеждам като голяма фирма, вместо да правя нещата, които са важни. И тук минаваме към третото. Третото е продавайте. Това, което много малки стартиращи бизнеси пропускат и правят всичко друго на нея. Това те излизват сайта, правят супер опаковка, някакви глупости, които нямат никакво значение. Моят съпруг нарича този период избиране на пощенската кутия за офиса и не продават. Продавайте. Защото когато нямате продажби, нямате бизнес. Ако успеете да донесете до умовете на клиентите стойността на вашия продукт или услуга без опаковката, след това ще ви е много по-лесно. И четвъртото, което вече с наемането на първите служители започва да става много важно, уважавайте и благодарете на своите служители, защото това са хора, които разменят своето време за това да сбъдват вашата мечта. И те са много ключови за това този бизнес от мечта да се превърне в реалност. Мога като едни 2 натоварени дами, знам колко е важен съня, за да може човек да има достатъчно сили, за да поеме всичките си задачи за деня. Какво ще кажеш на всички клиенти, които ползват Савяни Каси, тези, които все още първо предстои да го направят? Като жена ще ти отговоря, че не можеш да се изфукаш с новите си чаршафи, така както би се изфукала с новата си рокля, обаче пък можеш да излезеш с сияещото лице от 8 часа разкошен сън, защото ние твърдим и вярваме и доказваме, че създаваме спални, от които не искаш да излизаш сутрин.